Първи път една моя колежка ми спомена за организацията, но въобще не го взех на сериозно. Честно казвам, не знам защо. Просто ми беше казала, че има студентска организация, правят това и това. Но знаех, че тя по принцип си е адски активна и на нея всичко й харесва. И може би затова не го обърнах внимание. И чак към трети курс, всъщност втори курс се замислих малко повече относно възможността да кандидатствам в ISEC, но пък много се притеснявах да не се справя добре на интервютата, като попълна квалификационната форма и някакви такива глупости. Казвам глупости, защото наистина това е нещо, което само ме е спряло и не ми е помогнало. Напротив. Трябваше още втори курс да си кандидатствам и просто да не се притеснявам такива неща.